Абонирай се за Китунс и нека безкрайното забавление да започне! Къде е Алексия? Базарът отвори преди един час! Ако закъснем, ние няма да вземем хубавия нашийник! Хей! Защо бързате? Базарът дори не е готин. Освен това, един приятел работи в по-добър. О! Защо се оплакваш така? Просто не ми се ходи. Точка по въпроса. Алексия, очакваме те от половин час. Не прави така! Преувеличаваш, ако ме извините. И сега ще влезеш в фризьорския салон? Трябва да идем на базара! Какво и става? Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Си-пет, са тук при нас. Заедно смели, смели, смели красиви. Нова коса, нека блестя. Ай, лапи пец! Без повече оплаквания. Мой ред ли е вече? Тихо, всички ще се доредят. Така ли? Всеки ден тук се чака все повече. И защо го казваш? Правите прическите ми бавно. Това не е вярно. Винаги сме много бързи. Е, на мен ми е много скучно, като се бавиш. Съжалявам, Алексия, но ме караш да ползвам супер лосиона без оплаквания. Какво ми сложи в косата? Мирише доста зле. Какво беше това? Лосионът! От сега, всеки път, щом се оплачеш за нещо, ще се чува това. Не го прави! Алексия, спри се! Знаеш ли какво? Не се оплаквам! Тръгвам си! Не мога повече! Базар. Готиният нашийник. Да, но можем да вземем само един. Но ние ще си го поделим, нали? Така е. Трябва ни томбола. Някоя друга да го вземе първа. Все едно, дори да съм последна. Добре, да видим. Гуен, свали нашийника и хайде да теглим. Къде е тя? Няма нищо, момичета. Може би ще го върне утре. Утре. Здравейте, момичета! Готова ли си да теглим? Кой ще вземе нашийника днес? Един момент. Аз, всъщност исках да говоря с вас за него. Аз мисля да го задържа. Какво? Повече се нуждая от него. За концертите. Ха? Така изглеждам перфектно. А пък за вас ще открием нов. Не е честно. Но този беше за всички ни. Това е спор. Не ми харесва. Жулиет, и ти ли? Гуен, моля, дай нашийника и аз ще ви го давам поред. Ако чуя още едно оплакване, супер таен лосион и звуци за всички! Пищящ звук! Не, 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 не пищящ звук! Дано да сте си прекарали добре. Е, не точно. Ние бяхме на базара, но беше останал само един нашийник. Толкова много драма. Е, аз съм в трудно положение. Всеки път, щом се оплача, за нещо се чува много ужасен звук. Моля, помогнете. Ужасно е. Момичета, знам как да оправим проблема на Алексия. Да идем на плажа, там ще ви кажа. Имам идея. Момичета, Фабия? Фабио? Явно тук няма никого. Нашийникът! Супер! Е, момичета, изслушайте ме, моля. Имам идея. Да помогнем на Алексия да спре да се оплаква толкова. О, да! Косата ми нацъфтя от целия стрес. Е, Алексия може да е по-позитивна, ако и напомним за нещата, които обича, за да спре да се оплаква. Хайде, да помислим. Да видим. Вместо да се оплаква, че има да чака в фризьорския салон, може да мисли за красивата прическа, която ще има. Ето това е добро! Това е, но ще ни трябват още идеи. Да звънем на Алексия. Здравей, Алексия! Изпращам ти снимки на неща, които обичаш, за да ги гледаш, вместо да се оплакваш за всичко. Съобщение! Картини цветни моливи? Харесват ми! Колко хубаво! И вече не се чува дори звук! Благодаря ви! Е, този проблем вече е решен! Сега, кой ще вземе нашийника днес? Ау! Ау! Ау!
Нашийникът изчезнал е. Някой го е взел. Явно е влязал през тайния вход. Има един заподозрян. Алексия е взела нашийника, след като й помогнахме. Какво, какво? Нищо, нищо. Тя как се промени толкова много? Какво има на Алексия? А? Какво е това? Здравейте! Дано нашиниците ви харесват! Помните ли, че ви казах, че имам приятел, който работи на базар? Е, дадох му нашиника и той направи по един за всяка от нас в нашите любими цветове. За всички нас! И ако нямате против, аз имам да свърша едно нещо. Уф, уф, уф! Махнах лосиона. Мога ли да ти вярвам? Без повече оплаквания, нали? Да, добре. Оплакването просто никак не е готино. И да имаме само един нашийник не беше готино. О, не! Звукът! Сигурна ли си, че готино не е оплакване? Разбира се, че не е оплакване. Заблудихте! Добро утро, свят! Време е за загрявка с малко йога! Намасте! Как да иде на курс по йога с такава коса? Виж ми косата! Среши ме, моля! Здравей, моя красива Нила! Тя не ми обърна никакво внимание! Нила, нямам време за игри. Трябва да тръгвам. Ето ти е лакомство. Ще се видим после. Хей, Нила, как си? Рошева. Виждам, но ти сякаш имаш гнездо на главата си. Собственичката ми не ме стресва. Трябва да настояваш повече. Повече? Да, опитай. Прибрах се. Лека нощ, Нила. Аз си лягам. С такава коса няма как да водя часа си по йога утре. Приятели, в голяма беда съм. Да, виждаме, Нила. Утре ще го оправим. Аз ще ти пратя плейлист с релаксираща музика. Благодаря! Добре, ще се видим утре сутрин! Ето ни, любимци, сме с чар с най-бляскава коса! Приятелки верни са стил, готови за приключения! Си пет, са тук при нас! Заедно смели, красиви! Нова коса, нека блестя! Ай, пет! Какъв пъзел? Това е ужасно! В тази каша е невъзможно да открия сешуара, за който ме помоли Чичо. Сега разбирам защо той не го направи. Ама че каша! Момичета, какво става? Не мога да намеря червения сешуар, за който ме помоли. Няма нищо, беше много стар. На цели 2 години. Веднага ще отида да купя друг. Можеш да изхвърлиш всичко това, чао! Да ги изхвърля? Ще ми помогнеш ли да го открия? А? Киара? Добре, да започнем с този кабел. Не, кой знае какво, спокойно! Разбира се, че ще те срещим и си готова! Добре, добре, но не се смейте! Спрете! Сега всички ще ме гледат! Но, Нила, какво е станало с теб? Може ли да пипна? Да пипнеш? Ти полудя ли? Не! Просто спрете! Мислих, че сте тук да ми помогнете, не да ми се подигравате!
Виж, Нила, това, което става тук, прилича на голям възел! Щом няма да ми помогнете, си тръгвам! Чакай, чакай! Спокойно! Това ще се оправи с натурален балсам от авокадо, Нила! Сигурна ли си в това? Разбира се! След като ти разплетем косата, ще завлестиш като истинска звезда. Казва, че след като разплетем косата ти, ще заблестиш като истинска звезда. Готова. Трябва да изчакаш половин час. Не, не, после ще ми благодариш. Аз не издържам повече. Това не помага. Махни го от главата ми! Това е малко гнусно! Залепнах! Залепнах! Колко страшно! Мислите ли, че ще съм хубава, ако се обръсна косата? Трябва да има друго решение! Сетих се! Гребата ми може да се справи с всичко! Бавно! Бавно! Леко! Ау! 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 Номерът е да бъдеш концентриран, т.е. не се разсейвай и не губи търпение. Почти съм готова тук. Най-сетне, новият сешоар, който чаках с повече сила от самолет. Твърде много е! Край! Най-сетне, червеният ми сешоар е бил тук. Може би нямах нужда от нов. Още за разплитане. Виж, Нила. Копирахме стила ти. Но нямаме авокадо. И лимон. Бързо. Никой не бива да ни вижда в този ужасен вид. Момичета, вие сте фантастични фенове, но не копирайте прическата ми. Това с балсама беше голяма грешка. Решихме, че това ще е новият ти стил. Изглеждаш много добре. На нея всичко и отива. Но Нила е права. О, Луна. Сега човеците ни ще имат доста работа с четкането. Е, това е краят. С Богом, прекрасна коса. След толкова години, моментът настъпи. Сигурна ли си, че не искаш да изчакаш балсамът да подейства? Не, Жулиет. Спокойно. Сигурна съм, че ще бъда страхотен плешив учител по йога. Не настоявай. Чакай, Нила, да идем при Фабио. Онзи ден каза, че има нов шампуан за заплетена коса. Хайде, Нила, ще се почувстваш по-добре. Каква коса? Какво е станало? Трябва да оправим тази каша. А ти какво правиш? Ами, разплитам кабелите. Ще ми помогнеш ли? О, да! Ще ти придам стил йога клас медитация. Първо, ни трябва натурален балсам, за да я разрешим. Най-новият продукт за коса. Йога стайл! Готово! Разплетохме вече всички възли. Уху! Нила! Много си хвалила! Трябва да ви се извиня, че загубих търпение по-рано. Знам, че искахте да помогнете. И тъй като тази коса е просто перфектна за йога, ще ви покажа някои неща, за да се отпуснем. Страхотна идея! Да! Йоху! Уху! Не ти вярвам! Ще се видим много скоро. Наистина? В Глам Сити ли си? Да, дойдохме вчера. Много ми липсваше, приятелю. Ще идем ли на кино, както обикновено? Ти донеси безалкохолни, а аз пуканки и бисквитки и сладки. Да не прекаляваме, знаеш каква си. Аз? Хайде, Тейлър! Еха, какъв стил! Ще те запиша на каданс. Хей, вижте кой идва! Изглеждаш много щастлива! Да не би да са ти дали нов шампуан! По-хубаво! Най-добрият ни приятел ще прекара няколко дни с мен! А, супер! Може ли да го видим? Съжалявам, не сега! Трябва да купя някои неща за киното! Може ли да дойдем? Жулиет? Специални кокали, барбекю, може ли да дойдем? Скипки с пиле,
Да, добър избор. Жулиет е в настроение за пазаруване. И пуканки, щях да забравя. Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. И пет, и пет, и пет са тук при нас. Заедно смели, смели, смели красиви. Нова коса, нека блестя, а я и пет. Сладка прическа. Мама мия, колко поклуци! Защо твоя чичо ги пази? Нямам идея, но поне веднъж се радвам, че не е изхвърлил всичко. Виж това, ще ги използвам за научните часове. Сега, ще ми помогнеш ли? О, да! Какво правите, момичета? Изплашихте! Ай, малко прекалих! Но какво е това? Пуканки, сладки, сигурно е някаква грешка. Не яш нищо, Жулиет, нали? Сега се връщам. Трябва да побързам преди да се върне. Няма да успея с това темпо. И хайде! Ау! О, не! Не мога да отида така! 193, 194, 195... Хайде, Тейлър, ти ще подобриш рекорда. Приятелят на Жулиет не може така. Момичета, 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 помощ, моля! Не, оставаше ми само още един. Какво има, Жулиет? Не мога да ги махна. Защо не се обадиш на супер приятеля си? Защо сте ми ядосани? Защото не ни покани на кино да се запознаем с приятеля ти. Исках да бъда сама с него, за да можем да сме заедно само този следобед. Няма проблем, но искаме да се запознаем с него. Добре, разбира се, но сега махнете това. Имаме сделка. Ох, внимателно, много са лепкани. Извинявай. Това е невъзможно. Чакайте, хрумна ми нещо. Това тук и това тук. Добре, Кияра, вече е готово. Какъв баланс и хармония на цветта. Диджей Танци определено ще хареса цвета. Ще тествам супер кадрещата маша. Да види. Съжалявам, Чичо. Твърде и силна, нали така? Няма нищо. За радост имам рефлекси, които... Кияра! Този цвят много ти отива. Той няма да може да го махне. Разбира се, че ще може. Поеми си дъх. Трябва да си позитивна. Фабия и Фабио винаги намират решение. Той ще знае как да го оправи. Невъзможно! Не знам какво друго да опитам. Нека аз направих някои подобрения и ще мога да го разтопя. Не мисля, че идеята е добра. Няма значение. Да пробваме. Какво стана? Близалката е много по-хубава от преди. Прилича на бижу. Бижу? Жулиет, не мисля, че имаме решение. Ще трябва да я срежем. Да я срежем? Не! Никога! По-добре да задържа близалката. А? Близалка? Хрумна ми една идея. Довери ми се. И вола! Много ми харесва! Изглежда сякаш е направено нарочно! Не като боята ми! Добре, ела, ще оправя това. Имам вдъхновение. О, не! Приятелят ми е тук, трябва да вървя! Чао! Чао, Жулиет! Искам да се запозная с него! Да! Колко вълнуващо! Сигурна съм, че е страхотен! Нямам търпение! Приятели, моля ви, по-тихо! Спокойно, Жулиет. Ще бъдем тихи, като неработещ сешуар. Тихо, випец! Къде отиде приятелят ми? Хей, Жулиет! Най-сетне се виждаме! Ние сме ти фенове!
следим твоя профил. Искаш ли да дойдеш на кино с нас? Да, страхотна идея. Ще дойдеш ли? Ще се радвам, но имам планове с най-добрия си приятел. Жулиет, това ти ли си? Махни това, моля те. Сложиха го върху мен и не мога да го махна. А, не виждам нищо. Вие ли бяхте? Видяхме в Инстаджав, че ще ходите на кино и... Не може да сложите огромна кофа с пуканки върху приятеля ми. Не, хубаво. Жулие? Аз ви казах. Извинявай, много съжаляваме. Е, момичета, да си направим план. Така, ще мога да ви разкажа абсолютно всичко за модните си тайни. Съгласни? Супер! Да! И ние мислим, че ще е супер, но някой има нужда от помощ. Ехо! I love it, Pets! Видяхте ли новото видео, което качих? Стана доста популярно! Ето вижте! Сърце, сърце, звезда, сърце, сърце! Имаш толкова много последователи, че можеш да върнеш модата на бляскавия бретон. Разбира се, аз съм инфлуенсърката Джиджи, най-известната в интернет. Ако изкажа мнението си за бляскавите бретони, може отново да стане специална прическа. Чао, чао, приятели! Какво? Май славата малко и завъртя главата. Ето ни, любимци сме с Чарс, най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Вип-вет, са тук при нас. Заедно сме ли, сме ли, сме красиви. Нова коса, нека блестя. Вип-вет! Това е Джиджи. Да, моят пост за специалния бляскав бретон е актуален. Съобщение от приятелите ми. Ще отговоря после. Да си инфлуенсър изисква много работа. И така, скъпи последователи, ще имате тази прическа. Гледал съм това видео много пъти и не мога да направя прическата. Получава се нещо обикновено. Това е краят на кариерата ми. Чичо, а ако я направим заедно? Не, това е лично предизвикателство. Може да направим нещо, така че Чичо да си върне самочувствието. Леди Джиджи не отговаря на съобщенията ни, а също не дойде и на йога. Видях я сутринта на крайбрежната и феновете я следваха, снимаха се. Момичета, малко концентрация и сега да направим поза лотос. През последните минути тя пасна мнение за абсолютно всичко. Изтощително е! Лейди Джиджи е тук! Лейди Джиджи! Аз не мога да преподавам йога по този начин. Ти дойде! Ние чакахме да те видим. След като не отговаряш на съобщенията ни, мислехме, че си забравила за йогата. Нали, Нила? Бях заета да отговарям на феновете. И след като аз преподавам тук, забранявам телефоните. Разбрали? Добре. Е, докъде бях? О, лотосът. Хайде, момичета. Само едно съобщение няма да се скара. Лейди Джиджи! Хайде, Нила! Не се притеснявай! Знам, но не трябваше да се сърдя така по време на йогата. Ами ако приятелството ни се развали завинаги? Нила, това никога няма да стане! Няма! Ние сме VIP-5! Аз съм добър фризьор! Не съм! Добър съм! Не съм! Не съм! Забрави за това, Чичо! Спомни си! Кой измисли обърнатите кадрици? Ти! И кой има най-хубавия салон в целия Глам Сити? Ти! Ти и ти! Да! Аз ще се справя! Няма да се откажа, докато не стане перфектно! Чичо, мога да ти помогна, ако искаш. Няма нужда, мила Фабия, да го направим. Хайде, Киара! Ела с мен! Добре! Аз бях малко груба, но това е защото вие просто не ме разбирате. От харесване, от харесване! Без приятелите ми това става малко... скучничко. Сърца, дъжд, сладолед, още за теб, тъжно личице. Искам на йога с моите приятели. Харесвам всичко, което казва. Винаги е права.
И така се натъжавам през йогата. Толкова ми липсва, Лейди Джиджи! Още малко тук и това е. Недовършената прическа на Фабио, за да може като слезеш от мотора, кошмарът да не си личи. Да опитаме. Съжалявам, Фабио, трябва да го кажа. Тази твоя специална прическа не е никак специална. Чичо? Чичо, добре ли си? О, права си, Киара. Прическата е ужасна. Знаеш ли какво, Фабия? Може би видът за специално събитие се нуждае от 4 ръце, за да стане. Ще ми помогнеш ли, Фабия? Ти си най-добрият чичо на света. Приятелките ми липсват много, а те са просто чудесни и не са спрели да бъдат заедно. Аз бях малко груба с тях. Но няма смисъл да си инфлуенсър, ако не споделяш с тези, които наистина много обичаш. Трябва да говоря с тях. Е, момичета, исках да ви кажа нещо. Аз много съжалявам. Нищо не оправдава факта, че не ви послушах или че закъснях за часа на Нила. И аз съжалявам, Лейди Джиджи. Не трябваше да ти говоря така. Няма нищо. Липсваше ни. Обичам ви, приятели. А защо? Липсваше. Си мислите това, което я? Да! Приятели! Толкова ми липсваше йогата. Така ми липсваше ти. Това е автентично, ексклюзивно събитие. Кой иска да пробва нашата специална прическа? Лейди Джиджи! Да, Лейди Джиджи! Имаме най-добрата прическа за 4 ръце в целия Глам Сити! Пусни музиката, Гуен! Невероятно! Няма ли да си провериш телефона? Абсолютно не. Наслаждавам се на приятелите си и няма нищо по-важно от това в този момент. Е, явно феновете ти също са научили този урок. Какво е животът? Една илюзия, сянка, измислица. И най-голямото дело е малко. Животът е един сън и сънищата. А, и сънищата са сънища. Момиче, справяш се много добре. Обичам театъра. Ба, хей, виж! Кастинг за котки, мъжка и женска. Това е моят голям шанс. Е, да играеш като котка не е лесно, но ти вече знаеш как става. Да. Аз ще се постарая. Мяу! И какво правят женските котки? Те са много потайни. Движат се много елегантно. Също са търпеливи. И най-важното... Кучешките ми емоции ме предадоха. Трябва да мога да се сдържам, ако искам главната котешка роля. Трябва да се концентрирам повече. Оу! Мяу! Мяу! Оу! Май трябва да репетирам още. Колко е часът? На какво мирише? Ето ни, любимци, сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки, верни са стил, готови за приключения. Си пет, са тук при нас. Заедно смели, смели, смели красиви. Нова коса, нека блестя, а я ви пец! Каква е тази миризма? Беше доста вкусно. Но миришеше странно, нали? Може сосът да е нов? Не, цял ден се усеща някаква миризма. Вие не знаете, но ние, котките, имаме засилено обоняние. Да, разбира се. Тази миризма не мога да изиграя котка!
Хей, Чичо! Мирише странно. Тръбите са запушени. Не искат да проработят отново. Колкото и да ползвам плунжера. Но, Чичо, с тази миризма никой няма да иска да дойде в салона ни. Не се бой, Фабия. Ще го поправя. Ей сега! Мирише! Трябва да разберем откъде идва миризмата веднъж завинаги. Но как? Оставете на мен. С моите котешки умения ще разреша този случай. Мяу! О! Тук има хамбургер. О, тези хора са толкова немърливи. Не виждат ли, че има кофи? Може миризмата да е от хамбургера. Не, не е лош. Много си е добър. Какво? Аз бях гладна. Хей, шнулата, която носиш. Тук има още една следа. Хайде! Вече се уморих да вървя толкова. Мисля, че идва оттам. Не, момичета, точно тази се измъкна. Киара, от тебе! Какво? Това е птиче, Ако! Това ли усещам и подушвам? Тоест, мяу! Мяу! Приключих! Правя това цял ден! Но заедно ние сме по-силни! Какво е това, Чичо? Явно е косата, която хвърлям всеки път. Какво? Хвърляш косата тук всеки ден? Косата не се хвърля тук в туалетната. Освен това, хъбиш много вода и виж какво си направил. Но вече е поправено. О, ужасната съдба! Мяу! Тя се опита да ми... Мяу! Прави номера! Киара, престани да се правиш на тъжна котка. Поеми дъх. Вдишай. Издишай. Аз имам идея. Кариерата ми на котка свърши. Изоставена от собствената ми съдба. Без... Вече не мирише лошо. Трябва да ходя на кастинг. А, не мога да ида така. А ако отидем при Фабио? Да! Тук също мирише лошо. Ей, Киара, тръбите са запушени. Киара, какво е станало с косата ти? Так му я нагласих. О, Фабио, ще ходя на кастинг за ролята на котка в един голям филм. Но птица се изака на косата ми. И после ви пет се опитаха да ми помогнат и така станах мокра. А, ясно, специална прическа. Сигурен съм, че ще те забележат на кастинга. Ти играеш котка много добре. И диадема с котешки уши. Fashion Cat Style. Много благодаря. Пак заповядай, Киара. И няколко капки котешки парфюм, за да можеш да влезеш в ролята. Супер, мяу! Към кастинга! Те са много готини. Не отново! В кофата, Чичо! Дано да ме изберат! Подготвих се с ваша помощ! Ще се справиш, Киара! Най-добрата си! Да! По-весело! Следващото куче за ролята на главна котка, Киара! Трябва да хванеш птица! Съжалявам! Нараних ли те? Много добре, Киара! Ролята е твоя! Да! Получи я! Беше много добра! Благодаря ви! I love you, pets! Готини прически!
Ще ги ползвам като вдъхновение за новите картини. Ще се вдъхновиш ли? Или ще ги копираш? Това е Фабио! Тези тук са по-добри от неговите. Алексия, чухте? Какво става, Фабио? Фабия завършва и искам да й дам нещо специално. Но не се сещам за нищо. Може би чорапи, тромба за колело, пилешки костюм. Не, Фабио, не тези неща. Трябва да е нещо много значимо, като ножиците. Ножиците? Но те са си с мен, откакто влязох в прекрасния свят на косата. Но Фабия завършва. Подаръкът трябва да е прекрасен. Трябва да измисля нещо друго. Аз тръгвам, нямам време за губене. Но пилешкият костюм е намален. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Пипец, са при нас. Заедно смели, смели, сме красиви. Нова коса, нека блестя, а я пипец. Ден на завършване. Момичета, и ние трябва да измислим супер подарък за Фабия. Да, добра идея. Торта, ясно е. Е, кутия акварелни бои винаги е добра идея. И нов телефон. Осъзнавате ли, че нещата, които предлагате, са за вас? Подаръкът е за Фабия. Как ще се чувствате, ако имате прическа, която на нея и отива, но не и на вас? Права си. Е, сега като се замисля, трябва да видя Фабия този следобед, за да ми направи пробна прическа. Аз имам идея. Една от нас ще иде с Гуен след обеда, за да й направят прическа. А другата може да отиде и да разбере какво би й харесало. И коя ще отиде? Да опитаме късмета си и която спечели. Не, който загуби. Не, стига, Гуен и Лейди Джиджи, хайде! И защо Лейди Джиджи? Защото има звездни шноли и е красива и не знам. Хайде! Хей, Тейлър, какво остана за нас? За вас? Да, за нас. Трябва да открием 100 000 панделки до края на деня. Супер! Да вървим всички! Операция подарък! Да, и сега стилът завършване. Добре, да го направим. Къде го оставих? Какво има, Фабия? Нищо, Гуен, но просто... Какво има? Хайде, приятелки сме! Трябва да подготвя речта за завършването. Знаеш, искам да се справя добре, но нямам много време. И как ще го направиш? Искам да е нещо вдъхновяващо. Нещо за времето, което всички прекарахме в учене. Звучи добре, Фабия. Нещо вълшебно. Graduation style. Много ми харесва. Красота. Много е модерно. С блясък или не? Супер! Чудесно! Но знам ли какво иска тя? Трябва и само време. Тя е много заета. Да! Чифт слънчеви очила, сладък нашийник, химикалка, която пише само нощен. Бау! Салонът на Фабио и Фабия. Това е Киара. Хей, Киара, да поговорим. Нова прическа ли искаш? Не, трябва да те видя лично. Добре, хубаво. Ще се видим после. Много странно. Какво ли иска да ми каже? Момичета, Фабио ни чака в салона, за да изненадаме Фабия. А ние още нямаме подаръци. Трябва да изберем нещо, което може да й трябва за завършването. Удобни обувки? Не, модерна шапка. Не, хайде, панталони! Модерна тениска, но не такава, която би носила вкъщи. Момичета, какво ви казах? Не забравяйте, че й трябва свободно време, за да успее да си подготви речта. Да, права си, Гуен. Ние просто се разсеяхме. Ами тази малка сладка чанта. Никога не съм била така заета. Няма да успея да напиша речта си. И така се уморих. Там има още коса.
Операция завършване. Прическа! Да! Приятели! Изненада! Скъпа Фабия, какво? Ти работи така усилено и вече е време. Ето, давам ти ножиците, които използвам от началото, нали? Ножиците? За мен? Благодаря, Кичо! Най-хубавият подарък на света! И сега си подготви речта. Ние ще се погрижим и ще изчистим. За това дойдохме! Разбира се! Хайде, подготви я! Благодаря ви, да го направим! Речта за утре е готова! Перфектно! Е, да направим това, което липсва! Нова прическа! Graduation style! И аз се справих с много работа! Да, но също и с помощта на тези, които ме обичат. Благодаря ви, наистина. Без вас и подкрепата ви нямаше как да се справя. Успяхме, успяхме! Това са 1000 панделки. От всеки цвят. Нещо друго? И сега конфетите. За мен? Харесва ми! Благодаря на всички ви! Страхотни сте! Хип-хип! Ура!